живей искрено със себе си. Димитър, за да живееш искрено със себе си и да постигнеш желанията си, нужно да спре да ти пука какво мислят другите и да спреш да самосъжаляваш за миналите те провали, за нещата, които не си постигнал, нещата, които си искал да направиш, но не си направил. Всичко това трябва да го забравиш. Трябва най-вече да те интересува твоето мнение за себе си, как ти се чувстваш и колко ти сам се уважаваш. Ако правиш неща, които те карат ти сам да се уважаваш, като да тренираш, да се храниш здравословно, да говориш с приятели, познати за нещата, които те вълнуват тебе и нещата, които вълнуват и двамата, не само теб, а да се развивате и двамата по такъв начин, че да живеете по-хубав живот. За да живееш живот, който е искрен и който е честен с това, като усещаш отвътре, трябва наистина да разбереш какво те мотивира, какво те кара да действаш, какво те кара да се разтрепериш отвътре от желание да споделиш нещо със света и отвътре с желание да направиш действие, да действаш. Ако нямаш това вътрешно желание да направиш нещо с живота си, трябва да ти известно време, за да го намериш. Пробваш различни работи, за да си откриеш своето, в което си добър и с какво обичаш да се занимаваш. Ако се намериш твоето занимание, което те вдъхновява, много се вдъхновявам, само като говоря с някой, който му изслушва и му е любопитно, какво ще му кажа за дадена тематика. Като разпавам история на някой от авторите, примерно на Наполеон Хил, който е писал книгата Мисия за богатява и направо се вдъхновявам сам. И ни тръпки ме върват и тук отзад на главата и направо се чувствам като природен. Сякаш ме вселил някой дух, който ти казва, ти сега нямаш граници. Изкажи се, вдъхнови другите да вземат някакво действие. И се надявам с този клип да те вдъхновят тебе, ти да направиш някакво действие. И ще си дам някои стъпки как да стане това. Първо, разбери какво искаш в твоя живот, какво би искал да постигнеш. Не говоря за нещо след седмица, две или ден-два, значи говоря вече за месеци, години, може би десетилетия в бъдеще. Някаква такава голяма цел да си поставиш. Нещо, където си мислиш, че няма въобще да постигнеш. С желание би си дал живота, усилията и времето и вниманието, търпението и всеки ресурс, който имаш, за да постигнеш това, което си намислил. И ще ти кажа защо трябва да го направиш това. Трябва да го направиш това, да си поставиш някаква хубава главна цел и да правиш някакви стъпки в постигането й, за да се чувстваш щастлив и удовлетворен от себе си. Ако не го направиш това, ако не си поставиш цел и ако не предприемеш някакви действия, за да най-малкото да се подобряваш, ти се чувстваш нещастен. Някаква цел, която си поставил или някой друг ти е поставил на тебе и се чувстваш като празен живота. Просто да оцеляваш не е интересно. А вече да живееш, да преживяваш живота, да го усещаш, да имаш падове, успехи, да имаш проблеми, които да решаваш. То на практика това са мислите. Проблеми, които знаеш, че ще може да решиш. И самият начин, по който ги решаваш, това ти доставя удоволствие. За да бъдеш щастлив, трябва да имаш проблеми, които да решаваш. Това ти е най-лесната рецепта за щастие. И тези проблеми да бъдат значими към по-главна цел. Целите трябва да бъдат определени. Примерно да кажем, че искаш да ослабнеш с 10 кг за една година. За 365 дена, примерно 90 кг, 80 кг отиваш и мозъкът тръгва вече да ти мисли разни методики, с които да стане това. Мога да смина какво се храня, да се движа повече, да тренирам, да ходя на фитнес. Може да запиша някаква програма, за да ме научат как да тренирам и да се храня здравословно, така. 365 дена и си 10 кг по-надолу. Вече след този период тръгваш пак да качваш килограмите и след примерно 3-4 месеца пак си ги възвърнал. И това се случва, защото целта ти беше определена за това време и си го постигнал. Ти си имал желанието да бъдеш пак тези килограми, само че не си го поставил като цел. Примерно след тази една година 10 години да поддържам тези килограми. И след тези 10 години мозъкът ти ще търси нови решения, нови методики, с които да поддържа тези килограми. Ще си сменя обстановката вкъщи, за да мога да си поддържам някакъв режим, да си подготвям обувките за бягане до леглото, за да стана сутрин веднага да се ги обуя, да изяда на разходка или на кратко бягане по 1-2 км примерно. Дали си подготвиш хладилника с здравословни храни, плодове, зеленчуци, дали ще е нужно да смениш работата, за да имаш повече спокойствие в ежедневието си, да нямаш стрес, за да не се тъпчеш. Или ще трябва да разбереш дали имаш някакви проблеми с храната, като неправилни вярвания и импулсивност към храненето, примерно емоционално хранене, като си много притеснен и да се тъпчеш, да се чувстваш по-спокоен. Трябва да ти могат да споменат с и други книги, които са за вярванията, които променят и начинът ти на... Не чак толкова променят, а ти позволяват да възприемеш храната такава каквато е.